Здравейте! Училището за начинаещи плетачки продължава и в този урок ще ви покажа как се правят единични сливки с наклон наляво. Сливки се правят като от две бринки се получава една. Сливки с наклон наляво се правят по два начина. И сега, за да ви ги покажа, тук съм се изплела. Набрала съм първо 20 бринки и съм изплела лицева плетка, върху която ще ви покажа как се правят свивките. Лицето е от към мен, лицевата плетка. Взимам си крайната бринка, прехвърляме на дясна игла. И сега давам конеца отзад с пръста. Първия начин, лява свивка, е като взимам първата бринка, след това втората, прехвърлям ги на дясна игла, намятам конеца и изкарвам конеца във вид на бринка. В първата бринка вкарвам дясна игла, след това във втората намятам и изкарвам конеца. Между тях да направя и лицеви бринки, за да не ми отидат всички, да не ми се съкратят всички бринки. Ето. Първата бринка, втората бринка, намятам конеца и изваждам. И последната я плета опако. Сега от опаковата страна ще изплета опакови бринки. А от лицето ще ви покажа втория начин на единични лицеви свивки. Единични леви свивки. Ето, дойдохме от лицевата страна. И този начин, който ще ви покажа, аз съм го възприела и използвам само него. При него, при този начин, на единични лицеви свивки, първата бримка се прехвърля на дясна игла, втората бримка се изплита лицево и тази от дясната игла се прехвърля върху изплетената бримка. Сега изплетам една лицева между тази свивка и следващата. Прехвърлям бримката, първата бримка на дясна игла, изплетам втората бримка и тази прехвърлената прехвърлям върху изплетената. Прехвърлям на дясна игла, изплитам втората бримка и прехвърлената прехвърлям върху изплетената. Получава се повторение или тавтология. Така, вие ще според вашето предпочитание ще изберете един от двата начина за свивки с наклон наляво.
Смятам, че тези два начина на свивки са достатъчни за този майсторски клас. Като усвоите тях, ще преминем към следващия майсторски клас за свивки с наклон надясно или десни свивки. А ако ви е харесало това видео или този майсторски клас, сложете палец нагоре, коментирайте и станете абонат на YouTube канала ми. До нови срещи!